Живеем във време на несигурност. Говорим за икономически кризи, политически напрежения и глобални конфликти. Точно в такива моменти обществата често започват да се разделят. Разделението пък от своя страна започва да изглежда проблем, а идентичността като разделение. Ромската общност от векове е част от Европа. Част от нейната музика, култура, традиции. И въпреки това много често думата ром се ползва като етикет, а не като човешка история. Но историята на ромите в Европа носи и много дълбока рана. По време на Втората световна война, нацистският режим и неговите съюзници извършват геноцид срещу ромите. Трагедия известна като поглъщането. Историците изчисляват, че над 500 000 роми, от които мъже, жени и деца, са били убити в лагерите на смъртта. Те са били разстреляни и депортирани из цяла Европа. Цели семейства изчезват, цели общности са унищожени. И въпреки това, десетилетия наред, тази трагедия остава почти невидима в европейската памет. Как е възможно болката на стотици хиляди хора да остане толкова дълго в периферията? Попитах мои познати нещо просто. Можем ли наистина да живеем заедно или съществуваме едни до други? За мен ромският език не е просто начин на общуване, за мен той е история и душа. Съвсем още от малка нашите са ме научили да предавам езика си на по-малките от мен и да го ценя. Телвен барикане сосан рома. Според мен обществото уж казва, че приема различието, обаче все още се страхува от него. Хората по-лесно съдят, отколкото разбират. На мен неведнъж ми се е налагало да се доказвам, за да бъда приет и разбран. Затова вярвам, че истинското приемане започва от личния пример и аз винаги съм избирал да бъда от страната на разбирането, а не на страха. Ромале, това керав мен. Акана омануша си будзлобност. Кане съм джули, и си хабе, и си пибе, амен рома келаса мен, и си буджумбуси, акана ни канчик не абел, мануштава керумаге, со керава, со чинава, акана абило ковкаво еврос, акана на най-лове амане рома, на най канчик, омаро, коборкиой киняса прима. А дивес не джава ко магазини маро таки наманге, на най-малове. Товен саре, жив де орома. Та бахтиле таве кокера, саренге. Техните думи звучат логично, звучат справедливо. Ромската култура не е заплаха. Идентичността не е разделение. Въпросът не е дали можем да оцелеем отделно, въпросът е дали можем всички да живеем заедно. Заедно. Заедно.